до мен подскочат ми Валентин Росенов, който ще ми сторя канал. Така, днес ще ви покажа моята сцена на Yu-Gi-Oh! Теглим първата карта. О, много силна. Жертва. Това е много силна карта. Там служи любимата ми карта за накрая. Този е като черния магиосник, нали? Сам дете има 2500 защита. Тази карта е мега макефи. Вижте. 2800 атака. Вау, нали? Ето една мега яка карта. Вижте, даже ще е такава. Така блестяща. Сигурно има някакъв як ефект. Не ми се четат. Вижте, 3 звезди, 500 атака, 1800 защита. Има повече защита. Това има два вида. Има един с 1000 атака, който някак си заправи в 2000 атака. Това е някаква магическа карта, ето не я знам. Това прави. Това е Ребайс Рейдик. Това е магическа карта, която Италия не прави. Забрал съм по-точно. Машината, да, 300 атака по всяка това машина. Къде ти реха, бе? Ето едно слабо чудовище, не помага за атака. Има много хубав ефект. Лево 4. Искаш едно чудовище лево 4. Ето една оригиналка. Вижте. Дай си има такива. Това е сигурно е мега яка. Валката има същите. Има мощна така. Само че 2800 атака. Валка, къде ти ретира всъщност? Вижте. Това е друго. Алекс! Оу! Хора, знам, ще да спрях клипъчно напратиха някъде така. Това беше следващата карта. Това беше много силна карта. Така. Ето един много силен ритуал. Това е мега силна карта. Какво пежра? Вижте някаква цяла карта. Е, същата повторка. Това има мега як ефект. Даже нямаше ефект съм забравил. Ето една мега силна карта. 1800 атака. Ето скелето на живот. Погледнете. Това е мега яка карта. Като бях малко много използвах. Ето го! Силното пиле. Колко жертви не видях. Его това Бълбук ще ви да се казваше, аз се казваше, забравихме името. Тая карта много кефеше, като бях малък. Ето две карти. Изгледах много силни. С 3000 атака, а другото с 2400 атака. Вълка, бе! Спри клипа! Там, кой пуснал. Това. Ето, още една. Това е нещо жертва в 500 атака, 2000 защита. Има чудовище същата действие. Само, че е от Dark Side нещото. Това е такова чудовище, което е мега силно. Една жертва. Ето, още една такава и гледайте номер 1. Погледни я. Това е хора, ета карти винаги съм ги обичал. Ето, ета карта много я обичам аз. Ето това прасенце. Ко са хилиш, ра? Бати ма спра, това е следващата карта и вече най-важната карта. Земя, не мога да стигна. Чакай се я покажа, дай ми карта. Хора, си някак 3 жертви, 3000 атака, може да напади директно, да имаш чудовище на полето. Хора, това беше... Това беше нашият клип. Абонирайте се на моят канал и ще се видим в следващия клип. Чао!